Трите комисии на Европейския парламент, които я изслушаха на 20 юни, излязоха официално с висока оценка на кандидатурата й. Оттам определиха, че Мария Габриел има добро разбиране на главните предизвикателства, свързани с реформата на авторското право и защитата му в контекста на цифрова платформа. С оглед на нейните отговори, общата оценка на комисията е, че тя се е доказала като подходяща за управлението на поверения портфейл. По време на изслушването Габриел заяви своята готовност да насърчава неприкосновеността на личния живот и сигурността, както и да гарантира, че данните циркулират свободно в Европейския съюз. След решението на Европейския парламент, в Страсбург остава една последна крачка преди встъпването на българката в Европейската комисия – Съветът на министрите, т.е. всяка от държавите членки да каже да.